Условията за отваряне на театрите са адекватни, според директора на сатиричния театър. Той изтъкна, че целият състав е в кондиция, а репертуарът ще бъде насочен към по-камерни пиеси. Да, държавата ще ни помогне и аз наистина благодаря за това, но той от нас зависи. Тези 30% никак не са малко, ако ние наистина знаем какво правим и по какъв начин искаме да го направим като в основата на това е реструктурирането на мисленето ни и подредбата на по различен начин на приоритетите. Ние в момента всички репетираме, т.е. това, което смятам нашата стратегия на Стричния театър, е да се обърнем към камерните заглавия, към моноспектакли. Сърменов сподели, че е разговарял с началника на военната академия, генерал-майор Груди Ангелов, относно бъдещ проект и е останал силно очарован от него. Този човек е очарователен и е факт. Такива хора, човек не среща често. Между другото, е изключително симпатичен човек с да. uh, много така, с, много се. Много, даже му го казах, че много рядко срещам хора с а, такава аура и такава емоция като него. Значи той наистина той е интересен за изследване. В мига, в който е спокоен, ти да не очакваш какво ще се случи с него, когато се усмихне. Лицето му грейва по един прекрасен начин. За дългосрочното развитие на театъра могат да се допускат само хипотези, заяви Калин Сърменов.